Продължаваме от студиото на Делници. Както ви обещахме преди рекламите, сега пред нас в студиото, заедно с генерал-майор Валери Григоров, е бригаден генерал Димитър Шевиков. Добър ден, добре дошли. Добър ден. Как мина лятото? Лятото интересно. Ами, все динамично. Пак... Интересни събития почти цялото лято от 9 юли до днешна дата. Участие всеки ден в този мощен граждански протест. Добре, няколко думи от вас за ролята на този протест. Дали той ще може да изиграе тази роля, която, от която се очаква всичко да се промени в държавата? Дали ще може? Нямам грам съмнение и не подлагам на съмнение и не обичам да използвам, вече и не използвам думата дали или ако. Аз съм абсолютно убеден, че този протест ще постигне целите, защото 55 дни днес... 55-я. Да, 55-я ден. Всеки ден, без значение, събота, неделя, делник или в разгара на лято, когато хората имат нужда да почиват, имаше достатъчно присъствие, а няколко дни бяхме и над 100 000 на 29 юли. Добре, какво е нужно? Въпросът е към двамата, за да спасим България. Какво е нужно? Еми, нужно е тази воля, тази енергия, която се излъчва от протеста, да бъде насочена в правилната посока. Т.е. младите хора и останалата част, не искам да разделям млади, средна възраст и възрастните, да бъдат толкова активни и при очертаващи се извънредни избори, за да могат да дадат своя глас, а не да бъдем пасивни и да даваме възможност на, казвам го директно, на маргинални групи или хора, които се продават, да определят бъдещето и да определят представителството ни в Народното събрание. Когато тази енергия бъде насочена и участваме активно в изборите, ще бъдат избрани, съм убеден, най-достойните, можещи, знаещи наши сънародници в парламента. Аз ви зададох този въпрос, защото един генерал, какъвто сте вие, който е оглавявал мисии на България в Афганистан, в Ирак, заставайки на този протест, показва на хората, че наистина трябва да се борим за правата си и да, както вие казахте преди известно време в едно интервю, цитирам по памет, срамувам се от вас, българските политици. Абсолютно. Аз дори когато бях и в активна служба, не се страхувах да изразявам своето отношение, своята гражданска позиция, защото освен, че съм военнослужещ, аз съм и все пак и нормален човек. Да, ма граждани. Създадоха доста проблеми. То бяха къщи, то бяха одеяла, Афганистан, даже някакви кокошки бяха намесени. Да, това са, както се казва за онази част, любопитните жълтините. Естествено, че аз не мога да бъда на другата страна. Така е. А вземам страната на народа и то тази част от народа, трезво мислещи хора, които толкова години търпяхме. Да. И особено последните 11 години. Но това търпение видяхте, че на 9 юли се възпламени. И народа преодоля чувство на страх, тази бариера. И ще отстояваме и ще бъдем до края. Не бяхте остават броени часове. Да. Не бяхте в студиото. Борисов днес е заявил във Видин, че независимо от всичко, дори да няма утре 120 гласа за започване на процедурата за Конституцията, той ще продължи да управлява заедно с Министерския съвет държавата. Той, господин Борисов, в рамките на един ден, той сменя минимум три пъти своето мнение. Така че аз мисля, че той е безинтересен. Този човек все още има няколко часа днес на 1 септември, когато започва по старости от църковната и финансовата година, да излезе с чест от положението и до вечера новините по всички медии да бъде обявено, че той е подал оставка. Това е единствено и то последен шанс за него. Добре, какво бихте му казали, ако той ни гледа в момента? Най-малкото ще му бъде предадено. Да. Защото има екип от съветници, които го обгрижват, които се опитват да
да му лъскат имиджа. Еми аз това искам да му кажа. Уважаеми господин Борисов, като дългогодишен български премиер, видяхме вашите резултати. На първо място по корупция в европейското семейство. С демографски срив. Сринато здравеопазване. Бедност на първо място. Така е. А по свобода на словото, 111 място, верно, че това са едни изтъркани вече като клишета. Чак вече ми е неудобно да ги споменавам. Да, да ги споменаваме, но аз нарочно ги преповтарям, защото ние не трябва и да сърдим на всички онези привърженици, членове, симпатизанти на управляващата партия в лицето на ГЕРБ, включително и на те наречените коалиционни партньори. Всеки човек си води от свои вътрешни мотиви коя страна и коя политическа сила да подкрепя, но в крайна сметка резултата се отразява върху целокупния народ. Не може в България да се извършват най-скъпите строителни дейности, но най-некачествени. Аз непрекъснато тега съм проактивен и в социалните мрежи и там привърженци на управляващи имат, казват, викат, в сравнение с други страни било най-евтино строителство. Нищо подобно. Примери тук в съседна Сърбия, участък от магистралата да. Струва три пъти по-евтино, отколкото наш участък, три пъти по-късно участък, пък струва три пъти по-скъпо от в Сърбия. Защо според вас въпросът и към двамата е задължително вашето участие утре на този всенароден протест или всенародно въстание, както е обявен? Първо, колегата е генерал Григоров. Участието ни е и символ, и знак, ще кажа. Авангардната роля на ръководителите, на генералите в армията, в МВР е играела ключова роля по отношение на това да се каже, че това е знак към всички бъдещи управляващи. Да. Нашите протести, продължение на 55 дни, са протести, които трябва да ударят камбаната на всички, които ще управляват българската държава от тук натам. Ние се надяваме и на това, че тези протести ще направят прелом в страха на гражданското общество. Както и към гражданите, така и послание към всички управляващи. То е послание към европейските институции. Европейските ни партньори също са поставени в изключителна ситуация на заблуда, на манипулация, на корупционни механизми, бих казал, и практики. Защото, както и колегата Шивиков каза преди малко, ние сме първенци по корупция, а и бих казал, че корупцията вече е държавна политика. Наркоразпространението е държавна политика. И ние имаме безброй много сигнали, за което, както и самия конкретен случай с задържаните 300 кг кокаин, което са показател, за който аз преди малко споменах, са безусловен пример за това как държавата способства за това да няма икономически загуби на наркоразпространителите в България. И това трябва да стане достояние на всички европейски партньори и европейски служби, които работят по противодействие на наркотрафика. Така че това е посланието, което българските генерали трябва да дадат. И ние сме длъжни да бъдем в първите редици. Още повече, нашето поколение с генерал Шивиков е длъжно пред поколенията на нашите деца и внуци. В името на бъдещето, тяхното бъдеще. Защото ние сме горе-долу в средата на нашия жизнен път. Аз ти бих казал и не бих използвал думата задължително или задължение. Това е моя вътрешна убеденост. Мое изконно право и отговорност да бъдем активни участници в този протест, като представители, верно, да бъдем конкретни точни, бивши. Разбирате, че ви има вече загубени едно-две поколения. Трябва някаква утеха за тези хора, които идват. Ако Борисов остане на власт, ние обричаме и поколението на нашите деца. Да. И това всъщност е най-силната тревога. Ние сме тук и ще бъдем там на площадите и призовавам всички български граждани да бъдат обаче заради тяхните деца на площадите. Защото ние поставяме под въпрос тяхния живот. Те ще живеят в окупирана държава, в която Гешев ще развява каскета си по страната, ще имитира, че прави разследване. Раздава правосъдие и че прави разследвания. А в същото време той не вижда пълен шкаф с милиони в министър-председателското шкафче.
Добре, дали е възможно обаче да преобразим обществения организъм, да, така, да направим наистина новото ново, а не да ядем пак от старото? Естествено, че ние не напразно лозунгите, които хората собственоръчно са ги направили. Да. Кой с подръчни средства, кой има възможност, нали, да бъдат отпечатани, принтирани или на ръка написани, навсякъде основната дума, освен оставка, е и промяна. Тоест, защото, верно, аз и се изказвам от тази малка, но висока трибуна на площад Независимост през вечер 2, когато усета, че има потребност или хората пожелаят, те държат тези млади хора и искат да виждат в бъдеще при ни максимално справедливи, честни избори, въпреки в нашите георгиевски ширини е малко под съмнение доколко могат да бъдат честни тези избори, но нови лица, той господин Борисов сам заяви, може би в началото на протеста, да припомня, че при следващите избори, на тях много им се иска да бъдат през март месец следващата година, 50% ще поднови представителството на партия ГЕРБ в парламента и изобщо по всички структури. Защото, може би, в дълбоката същност този човек да не е толкова зъл демон. Да има да преобладава човешките му качества. Но екипа, които той е поставил, които го съветват, които вземат различните нива на ръководство и управление на тази държава и по места, като се започне от най-малкото село, и стигне тук до Сорис, са калинки. По този начин има една опасност да се възпроизведе отново статуквото. Ами чрез избори и будно, събудено, активно гражданско общество. Това е пътя, иначе пътя на демокрацията. Един добър показател за това, че Борисов чува протестите, е самия факт, че на едни от първите дни в протестите Правосъдие за всички изнесе много конкретни предложения за промяна на Конституцията, конкретни предложения, касаещи промяна на съдебната власт, давайки независимост и автономия на съдебната власт. Това, че Борисов е чул там нещо и написа на бързо конституционни промени, показва, че той, въпреки всичко, макар и с инстинкта на улично куче, реагира. Това идва да покаже, че той всъщност е наясно с част от проблемите в държавата и най-вече това, че няма разделение на властите. А това е основата, върху която се изгражда демократичния и правов характер на една държава. Гледам тези хора, които вече близо 2 месеца са всяка вечер в центъра на столицата и като че ли никой не иска да ги чуе. Защо? От какво се страхуват управляващите? Защо не отидоха при тях? Как ще отидат? Те нямат да използвам народен израз. Ма те няма да ги бият сурат. Тези хора. Да, те искат разговор. Естествено, че няма. Просто техните проправителствените медии се опитват точно това да наложи. Едва ли не там по изразите на партийното лидерство и от ГЕРБ, и от НФСБ, където обиждат, че сме били тинят, лупи, алкоголици, мерзавци. Да има разговори, и те подобни. Аз, господин Колев, ще ви кажа, че политик държавник, който е тръгнал срещу своя народ, той не е тръгнал и изгонен. Няма бъдеще в политическия живот на страната. И в нашата история, най-нова история, последните 150 години, тези политици са били изгонени с камъни и дървета, така метафорично казано. Та, не може един народен представител, който може би да злоупотребява и с някои напитки, да излиза и да обиждаш своя народ, който те е изпратил там. Защото той, ако отиде като личност да участва в едни избори, той няма да му стигнат резултата и за селски. Ама елитите на прехода, не знам дали съм прав. Не ви ли се струва, че този протест е срещу елитите на прехода, които предадоха българския народ? Абсолютно. Тези всички 30 години. Да, но последните 11 години са най-античовешките. Защото ви изредих и аз, и колегата Григоров, какви са им резултатите. Защото те смачкаха самочувство на българина. Защото ние сме горд народ, ние сме велик народ. Ние, благодарение на нашата писменост, над 300 милиона
света използва тази азбука. Това е наша българска азбука. Не само това, тя но скоро е се азбука. Установи, че има останки на първите хора, които са населявали Европа в България. Така че ние трябва да бъдем горди. Да? Християнството сме го разпространили сред най-голямата страна. И ако географски погледнато, може би, айде, силно казвам на половината планета, но в една четвърт от планета България е допринесла за разпространението на християнство като религия. Форма вие, на единение и формиране. Вие виждате някои представители на църквата как се отнасят дори към тези протести. Ма ние ме представители от нашата църква, отец Дионисий, който всеки ден той не е пропуснал, да, не сме знайно. Да, Светия Синод казаха, че отец Дионисий не може да ги представлява. Да, той в случая, и ако попитате официалното ръководство на Министерството на отбраната или на МВР, той ние не представляваме. Аз нямам и желание да представлявам Министерството на отбраната. Аз представлявам себе си. Не би ли трябвало да се съберете всички генерали, които са ръководили не само мисии, но и през годините сте работили в цялата тази система, да седнете и да направите един план за развитието на България? Все пак сте вие сте хора, които имате поглед върху нещата. Генералите трябва да се съберат и да се използват техните знания, капацитет, експертни мнения в областта, за която са способни. Другите не трябва да се мешат, както пък и другите хора, експерти, инженери, политици, юристи, всеки в своята област да бъде силен. Иначе, другото да ни казвам на какво намирисва, не че българската история... Дали от тази безпътица ще намерим верния път? Категорично. Ние българската история сме имали генерал-министър на образованието, на здравеопазването, на всички министър-председатели, 10 души. Ние не можем да ги запомним, кои бяха министри на здравеопазването. Един от най-успешните кметове на София е български генерал. Той даже не е само генерал Владимир Вазов. Той е не само като блестящ военен командир и стратег, но и като кмет на София е включително успешен мандат. Така че тези опорни точки, които се опитват да насаждат, че едва ли не военните не стават за нищо, категорично не отговаряме. Аз бих казал нещо друго, за да допълня тези това. Да, и премиера е генерал, сега нека не забравяме. Абсолютно. Да. Ние направихме оговорката за това какъв генерал е министър-председателя. Той много дълго лази до Ахмед Доган, за да получи своята звезда. И това го знаем всички, които бяхме в Министерството на вътрешните работи. Той се подлагаше на системни ежедневни унижения до президента Първанов, до Ахмед Доган, до редица политици, до Анастасия Мозер. И всичко това беше с една единствена цел, неговото щеславие и получаване на генералски пагон. Това за мен, бих казал, е унижение. И това не всеки човек би могъл да си го позволи, но Борисов може да си го позволи, защото той дойде от околовръстното. Аз обаче бих казал и нещо друго. Генерал, който е извървал пътя от лейтенант до генерал, той е натрупал знанията, опита, той е минал школата на това как се прави оценка, анализ, изводи и вземат решения. А това е система, структур, начин на мислене по управление на процеси или управление на структури. Затова ние казваме, и аз затова съм толкова категоричен и много генерал остър. Генерал Шевиков така да се загледа много и много остър по отношение на пътя на Борисов. Борисов... И утре ще бъда с униформата. Борисов извърва един път, който всъщност е пътя на унижението към политиката. Някои хора да имат по-негативно отношение към обличането на униформа на протест. Кои са тези хора? Не знам. Може би ще има. Аз имам самочувствието и достоинството, че съм заслужил тази униформа. Аз не съм в активна служба, така че аз утре обявявам за всеобщ национален празник в моите разбирания. Падането на правителството на Бойко Борисов е най-добрият празник за българската демократична общност. Няма някакви нарушавания на каквито и да са законни правници. Понеже няколко пъти споменах... Това е граждански протест, между прочим. Там в този протест участват хора с най-различни чисто политически пристрастия и като нормални граждани, които имат своите граждански позиции. Понеже споменахме няколко пъти ДПС, днес има едно интересно заглавие 24 часа. ДПС неочаквано зарадва всички врагове на ГЕРБ. Вижте сега. ДПС, знаем как е създадена като партия. Аз лично не искам да вземам и да се впускам в тяхното партийно строителство, но имам стотици приятели от те наречените български турци. Това са изключително почтенни хора, трудолюбиви, честни, откровенни хора. Бях и на първия протест, който беше организиран
в района на Росенец, тъй наречените летни сараи на господин Доган. Въпреки, че колегите от полицията и жандармерията, според мен, те се опитваха да всеят чувство на страх и така нататък, но след като разбихме този кордон в три редица от жандармеристи, и когато отидохме, защото бяха закарани на сила, те бяха стал... притеснени малко, аз гледах. Нали, и да, не че се получат етнически сблъсъци, нищо подобно. С хората, аз даже ми стана мъчно вътре в себе си и ги съжлих тези хора, защото те бяха събрани от цяла България, изморени цяла нощ пътували. И някак си да не го използват и да прозвучи обидно, беше горещо времето. Много. Страшно горещо. И те бяха влезли в гората, Дъбовата гора, под дървета на сянка, лежаха, защото физически бяха уморени тези хора, като овце, когато плъднуват. И аз седнах при трима души, горе-долу на моята възраст. Тъй като знам турски език и се обърнах към тях на турски. Поговорихме, те ме възприеха, взехме да си говорим и накрая, нали, и те го разбират, че са българи. Те също вътре разбират, че са употребени за някакви чисто политически пристрастия. Да. Но чудесното беше, че станахме и българи, и турци, които бяхме там. Заедно пяхме българския химн и заедно скандирахме България. Ето това, което страшно много изненада, както върхушката на ДПС, така и господин Борисов. Те разчитаха, че са получат някакви, за да могат вече с основание да използват тъй наречените силови структури, за да въдворят някаква форма на ред в държавата. Те сега и сега апелират. Аз нали слушам новинарските емисии. Искам да ви помоля двамата да кажете няколко думи за този контрапротест. Въпреки че аз не мога да разбера какво значи контрапротест. Протест на протеста. Но както и да е, тези хора, които се събират всяка вечер пред румънското посолство, вашият анализ, аз ви слушах и по радиото, мисля, с един невероятен анализ, генерале, за този инцидент, който стана с колата. Нямаме време, ще ви поканя отново да го разискваме, защото може би ще има развитие този въпрос. Да, той ще влезе в съдебна зала и тогава ще се види колко надут балон е дейността на прокуратурата и на полицията. Пълна неадекватност, бих казал. Ако си бяха направили труда да прочитат член 20 от Закона за движение по пътищата, много видимо щяха да разберат веднага, че водачът, след като е видял, че кръстовището е затворен, не е следвало да влиза в кръстовището. Той е в нарушение. Да не говорим за това, че той очевидно е предприел действие с оглед на създаване опасности и рискове за гражданите. И то при наличието на деца в... И то при наличието на деца. Абсолютно неразумно, но това са пратеници на Бойко Борисов. Аз така ще го кажа. Както и контрпротеста, това са пратеници на Бойко Борисов, които са взели по някой лев, и които отиват там, за да правят... Вижте, те казват същото и за тези, които участват. Вие получавате ли някакви пари? Ами 120 000 души, едва ли има някой, който да даде толкова пари? Аз не знам. Пък и аз не съм взел нито един лев. Знам и за генерал Шивиков, че не е взел нито един лев. Това е удобно на Бойко Борисов. Пък защото, вижте, къде ги раздават. Да, защото господин Колев, вижте, Бойко Борисов измерва всичко в пари. И шкафчето му е пълно с пари, изнася куфари с пари. Значи, неговата ценностна система е деформирана. Когато един човек в основата на ценностната му система са парите, той няма способността да мисли адекватно и държавнически. И затова на тях всичко им се вижда в пари. Този плащал, онзи плащал, няма такова нещо. Тези хора трябва да разберат едно. Господин Борисов, разберете, българският народ иска да пропъди бандитското ви управление и тази агония, в която поставяте българската държава. Така. Тук във връзка с случая с колата, белия автомобил, нали? Преди години имаше бели автобус, това беше бял автомобил. Дали утре ще има пак бял автобус? Вероятно. Слава на Господ, че все още българският съд в голяма си част е независима институция. Да. Защото съдебният състав, който разглежда този казус случай, той е определил, че включително водача на автомобила има своята вина и възложи на прокуратурата да пристъпи към извършване на следствено-процесуални действия, защото не може този водач, в случая дама,
да е жива и здрава тази госпожа. Вечерта, когато и снимат някакви обяснения в няма спомен кое е репило, да ни бъде извършена проба за алкохол, опиятие и всякакви други. Това е първият знак, първото доказателство, че това е поставено лице. Колкото до другите, както ви споменах. Имаше инцидент и с един популярен политолог. Да, контра протестиращи. Той не удържи на екрана. Да. Ще кажа забудени хора. Но платени. Защото как може ти да нямаш чувството и способността да направиш една оценка на случващото си в това общество? И ви ги виждате. Те не напразно и вашите колеги от други телевизии, когато тръгват да ги дават отдалеко или отсем близо, защото те са на пръсти ги броиш, на пръсти на двете ръце едва се събират като хора. И този господин... те отиват там, където са насядали възрастните хора да почиват. И те, около тях те не могат тези хора да станат и да бягат. Добре, те какви са и другото, това лице, господин Форов ли как се казваше, това е неговата професионална цинична изява, защото той често участва в киностудиото, като статист участва. Ами, на тази снимка кръвта обикновено се тича отгоре надолу, не отдолу нагоре да тече. Това да не е била театрална кръв. Ами, той, нали, имаше винага в цялите мрежи... Сценарист. Нали, има етап, че една марка лютеница Хорцето го избрала за лице да му бъде, защото той толкова обилно да кръвотече, а пък тениската да му е чиста. И никакви наранявания също. И наранявания след 2 часа, дава интервю там пред някоя медия и лицето му абсолютно. Добре, и за това ще говорим... Това са актьорите на Бойко Борисов. Тъй, те могат толкова, така че не бива да ги оценяваме за но това, това е послание... До кой етаж обаче споменахте асансьорите? Ще стигне асансьора на протеста? До последния. Върхът се изкачва, господин Коле, стъпка по стъпка. Първата стъпка ще е утре. Обаче най-трудно е човек да се задържи на върха. Да, там е проветриво. Утре ще има протести не само в София. Нека това да кажа. Всички окръжни градове. Всички областни градове ще имат протести и то с много сериозна сила и присъствие в областните градове. Ще има и изненади, ще има и запушване на международен трафик и международни пътища. Така че министър-председателя... Но полицията е готова, както казаха днес. Ма не, това е в крайна сметка да си върши своите задължения, да гарантира реда, но не да взема сляпо от страната. Дано всичко да мине мирно и тихо. Разбира се. Утре ние ще излъчваме протеста от 8 часа сутринта. Имаме извънредни предавания, така че ако ви срещнем някъде там... С удоволствие ще... бихме сключили. Искам да ви видя с униформите. Да, благодаря. Ще се види. Ами, благодаря ви много. Можехме да говорим много дълго време. Ще продължим този разговор, но времето е ограничено. Благодаря ви. Благодаря ви за днешното гостуване, реклами и продължаваме.